Какво искат жените е романтична американска комедия от 2000-та година. Филмът е режисиран от Нанси Майърс, а главни герои в него са Мел Гибсън, който играе в ролята на Ник Маршал, и Хелън Хънт като Дарси Магуайър. Ник е рекламен експерт, който получава способността да чува мислите на жените след поредица от необичайни събития. След загуба на повишение на работното му място от Дарси, той използва новата си дарба за професионални и лични цели. През забавни обрати и романтични моменти той осъзнава важността на разбирателство в отношенията. Филмът представя комични и драматични сцени, комбинирайки романтика и семейни теми. Избрахме филма заради хумора, неочакваните сюжетни обрати и посланието за взаимоуважение между половете. Във филма маркетингът и рекламата се появяват като съществени елементи в живота на главния герой, който, както вече разбрахме, е рекламен експерт. Той използва креативни и нестандартни подходи в рекламните кампании. До момента, в който всичко се променя, когато придобива способността да чува мислите на жените. Този необичайен дар му помага да разбере нуждите и предпочитанията на нежния пол, което го води към успешни рекламни стратегии и лично развитие. Въпреки че не е фокусирана тема във филма, икономическата и маркетинговата логика се използват за представянето на героя и създаването на успешни продукти и кампании. Филмът поражда множество действия, които ни карат да се взимаме поука от това какво трябва да се прави в един бизнес. Ето кои са бизнес приложенията. Изграждане на доверие в реалния живот. В динамичния свят на бизнеса доверието е точката, която свързва успешните взаимоотношения. Независимо дали ангажиментите ви са към клиенти, партньори или екипа ви, спазването на думата ви не подлежи на обсъждане. Недоверието може да проникне във вашите операции, ако обещанията са нарушени, което води до накърнена репутация и пропуснати възможности. Отключване на прозрение на клиентите. Забавната способност на Ник Маршал да чете мислите на жените служи като комедиен център във филма, но също така разкрива дълбок бизнес принцип. Неговото умение да разбира какво искат предоставя уникален достъп до прозрение на клиентите, което позволява на неговия рекламен екип да създава заплатяващи кампании. Слушане на вашите клиенти. Изслушването на вашите клиенти не е просто добра практика, а е жизнената сила на растежа на бизнеса. За да подобрим продуктите и обслужването на клиентите, трябва да възприемем мислене, което е ориентирано към клиента и да използваме проучвания, събиране на обратна връзка и анализиране на данни, за да разберем същността на това, което има значение за тях. В какво искат жените, можем да извлечем следните въпроси, въз основа на характеристиката на жената и да определим нашата стратегия, а именно как вашата марка или продукт се писат нейните ценности, какво казва използването на вашия продукт за нея и колко добре вашият образ отразява нейната личност. В стратегически план можем да предприемем следните действия, за да имаме успешна кампания и тя е следната. Да проучим клиентските профили на жените. Някои жени са мотивирани, оптимистични и активни, докато други са по-грижовни и консервативни. По същия начин, докато някои жени са отворени в социални общители, други са самотни, несигурни и постоянно стресирани. Да се избягват стереотипите. Не можем да създадем едно единствено послание и да очакваме то да резонира с всички жени. Не трябва да рекламираме на тези групи по един и същи начин, защото техните нужди, приоритети, взаимоотношения и нагласи са различни. Да има приобщаващ маркетинг. Приобщаващият маркетинг е за обхващане на всички във вашата демографска група, включително тези, които се идентифицират като жени. Жените оценяват, вярват и подкрепят марки и бизнеси, които наистина признават тази промяна. Разнообразие на марката. Конкретните, точни, добре дефинирани личности ще ви помогнат да бъдете по-ефективни в комуникацията си. Колкото повече вашата марка признава и се грижи за нюанси в рамките на вашия целеви пазар, толкова по-забелязано ще се чувства във вашата целева аудитория. Историите са невероятна стратегия за жените, защото се интересуват много от тях и това помага на марката автентично да представя да се свържи с жени извън вашата целева клиентска база. И да не се използва розовия цвят за маркетингова стратегия, а трябва да се проучат истинските проблеми, пред които са изправени жените. Изводът е следния, че за да се развие бизнеса ни по-бързо с жени потребители, трябва да развием своите маркетингови стратегии и тактики, за да резонираме по-добре с тази влиятелна демографска група. В заключение разгледахме ключови аспекти от филма "Какво искат жените" и тяхната релевантност за стратегическия маркетинг и реклама в реалния бизнес свят.
Филмът предоставя ценни знания за маркетолозите, подчертавайки важността на разбирането на потребителите, изграждането на доверие и използването на страхотни стратегии за комуникация. Научихме, че от съществено значение маркетолозите да разбират дълбоко потребителите си, включително техните мисли, нужди и ценности. Филмът ни показва, че повърхностното разглеждане на потребителите не винаги е достатъчно. Трябва да се стремим към истинско вникване в тяхното съзнание. Доверието е основен елемент за успешен бизнес, защото спазването на ангажиментите и прозрачността играят ключова роля в изграждането на доверие. Умението да се разбере какво искат потребителите като цяло е от критично значение. Ник Маршал във филма ни показва, че прозренията във вътрешните мисли на клиентите могат да бъдат силно оръжие в създаването на ефективни маркетингови стратегии. Създаването на разнообразни маркетингови стратегии, адаптирани към различните нужди и предпочитания на клиентите, е от ключово значение и не можем да ги смесваме в един общ шаблон. Имаме нужда от автентични истории, които отразяват живота и ценностите на клиентите, защото истинските проблеми, с които се сблъскват, и реалните решения са това, което вдъхновява. Освен това, стратегическото планиране трябва да отчита постоянните промени в маркетинговата среда и да се адаптира към тях. Гъвкавостта и бързината са ключови за оцеляване и растеж. За нашата стратегия, разглеждането на клиентските профили, избягването на стереотипи, приобщаващ маркетинг, разказване на истории и използване на реални проблеми са съществени елементи. В съвременния бизнес, в който клиентите стават все по-запознати и изискващи, успешните маркетингови стратегии трябва да бъдат целенасочени, автентични и поддържащи висок стандарт на обслужване.